Hay que ver Estamos a pouco com fato. Я не знаю, что я...
Thank you.
Замете още чаши, замете. На кой не му свири чашите? Моята се ли фалшива? Скърцат. Фалшива ли? Моята е фалшива. Тихо. Тихо бе, дай моя бе майка. Защо майката? Да, на лекция на улица.
Thank you.
Yeah.